Днес имаме не само човеци, но имаме едно животинче. Библията казва, че цялото творение се покланя на Бога. И че цялото творение говори за Неговата слава, така че днес е прекрасно всички ние да можем да се покланяме. Някой с нова прическа, честито, чудесно, това е свежо и е хубаво. И вашия кръст, няма как да ви пропусна там. Радвам се, че сте заедно с нас. Прекрасно е това. Да ви помоля да се изправите. И днес искам да ви насърча, че е чудесно да бъдем заедно в Божието присъствие в неделя сутрин. Няма по-добро място от това да сме заедно и да се покланим на Исус Христос. Благодарим му за тази привилегия, така че нека наистина заедно да погледнем към Него с очите на сърцата си. Господи, благодарни сме Ти, че Ти си тук. Благодарни сме Ти, Господи, че Ти даде живота си за нас, за това, че Ти ни потърси и ни намери. И Господи, днес отново Ти търсиш нашите сърца, Ти търсиш общение с нас, също както в самото начало при сътворението всеки ден си искал общение с Твоето творение, Адам и Ева, и си се разговарял, Господи, с тях при вечерния прохладец. Господи Божи святи, вярвам, че и Ти днес искаш да разговаряш с Твоето творение, хората. Ти си ни създал по свой образ и подобие, за да общуваш с нас. И Господи, за това сме тук и ние, защото и ние искаме общение с Теб в духа Ти. Господи, благодаря Ти, че си излял Святия си Дух в сърцата ни и Твоята любов, Господи, която ни привлича към Теб. И Татко Небесен, сега, когато Ти пеем, когато се молим, когато издигаме Твоето име, когато търсим Твоето лице, когато се потапяме в Твоето Слово, Господи, приближавай ни при себе си, защото искаме да бъдем близо. Говори ни, Господи, ето слугата Ти, всички Твои слуги, които сме тук днес, слушаме, Господи, с отворени уши, с желание да чуем и, Господи Божи святи, Твоето Слово да се вселява дълбоко в сърцата ни и да извършва това, за което Ти днес го изпращаш. Благодарен сме Ти и Те обичаме, Божи святи. Амин. Благодаря Ти аз, Господи, че ме спаси от смърт и грях. Ти ме прие такъв, какъвто съм си, в Твоите святи ръце. Благодаря Ти аз, Господи, че ме спаси от смърт и грях. Ти ме прие такъв, какъвто съм си, в Твоите святи ръце. Милостта Ти няма край, Ти си винаги до мен, затова и аз
тайно и вместо мен. Бог направи път за мен, ще ме води, знам, ще държи ръката ми. С любов и сила за всеки ден, Бог направи път, Бог направи път, Бог направи път. Бог направи път, там където няма път. Работи тайно и вместо мен, Бог направи път за мен. Ще ме води, знам, ще държи ръката ми. С любов и сила за всеки ден, Бог направи път, Бог направи път. Като път в пустотата ще ме води, пустинята, реки ще видя. Всичко премина в миг, словото му вечно е. Знам той нещо ново не. Бог направи път, там където няма път. Работи тайно и вместо мен, Бог направи път за мен. Ще ме води, знам, ще държи ръката ми. С любов и сила за всеки ден, Бог направи път, Бог направи път. Като път в пустотата ще ме води, пустинята, реки ще видя. Всичко премина в миг, словото му вечно е. Прави той нещо ново днес. Бог направи път, там където няма път. Работи тайно и вместо мен, Бог направи път за мен. Ще ме води, знам, ще държи ръката ми. С любов и сила за всеки ден, Бог направи път, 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 Бог направи път. Наистина е така. Бог прави път там, където няма път. Сигурен съм, че всеки от нас е преминавал през периоди в живота си, когато като че ли опитва всичко, което здравия разум и опита показва, но не се получава. Молим се и пак не се получава. И сякаш се опитваме с глава да рушим стена. И човек много лесно може да се отчае тогава. Понякога има като че ли стечение на обстоятелствата, които всяко едно следващо е срещу нас. И си казваме, защо, Господи? Аз ли съм най-грешния? Какво направих? Защо се получава така? Но въпросът не трябва да е защо. А трябва погледа да бъде към Бога. И трябва да са отворени очите и душите ни и сърцата ни, за да погледнем това, което Той прави. Да видим, че Той е този, който проправя път там, където няма път. И че Той никога няма да ни остави да понесем повече, отколкото имаме сили. Отколкото ни е дал сили да понесем. Така казва Божието Слово. Така че днес насърчавам всички да имаме доверие в Бога всеки ден в живота си, независимо през какво преминаваме, защото не ни е обещано, че няма да имаме трудности. Христос пострада и каза, вие ще страдате. Но аз ще бъда с вас до свършика на века. Амин. Той е този, който прави път.
чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти, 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 да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Ако вярваш, пей с нас, път правиш. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Благодарим ти, Господи Боже святи, че дори когато не виждаме, ти работиш. Дори когато не чувстваме, ти работиш. И Твоето Слово ни насърчава да не ходим с гледане, да не се водим от усещания и от чувства, Господи, но да живеем с вяра. Защото Ти ни насърчаваш, че праведният чрез вяра ще живее, Господи. По благодат сме спасени чрез вяра и Ти ни насърчаваш всеки ден да живеем така, с вяра и упование в Тебе, Господи. Не непременно като знаем какво предстои, но Господи Боже святи, като имаме доверие в това, че Ти си същия вчера, днес и завинаги. Че Ти си верен, че Ти правиш път там, където няма път. Защото Ти самия си пътят, истината и живота. И аз Ти благодаря за това, Господи Боже святи, днес. И Боже святи се моля, ако някой все още не Те познава като свой Спасител, да повярва, че днес е добър ден. Добър ден да каже: Господи, прости ми греховете. Очисти сърцето ми, да правим ново създание. И Ти живей в мен. И аз искам да живея за Теб. Защото няма друг Бог, освен Исус Христос, чрез когото трябва да се спасим. И няма друг път към Бог Отец, освен чрез Исус. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. Път правиш, Бог на чудесата, верен Господ, светлина в мрака. Исус, да, това си ти. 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 Ти знаеш всичко,
всички грешки. Ме обичаш със святостта си. Обгръщаш ме и всеки мой ден ме обичаш, ме обичаш. Днес при кръста идвам аз, където ти за мен умря, греховете ми прости. Ти възкръсна от смъртта, славата ти засия, винаги до мен бъди. За мен се грижиш, до мен вървиш, така разбирам, че ме обичаш, да, че ме обичаш. Днес при кръста идвам аз, където ти за мен умря, греховете ми прости. Ти възкръсна от смъртта, славата ти засия, винаги до мен бъди. Даде ми път, живот вместо смърт, щом изрече свърши се. Даде ми път, живот вместо смърт, щом изрече свърши се. Дори да рухне светът край мен, ти до мен оставаш и ме обичаш, и ме обичаш. Днес при кръста идвам аз, където ти за мен умря, греховете ми прости. Ти възкръсна от смъртта, славата ти засия, винаги до мен бъди. Днес при кръста идвам аз, където ти за мен умря, греховете ми прости. Ти възкръсна от смъртта, славата ти засия, винаги до мен бъди.
Сърцето ми по-голето, щом ти си близо, ще пея с мир по твоите криле. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече, отден далече. Сега не чувствам страх, прилива в мен любовта. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден в твоя дом, по-добре един ден в твоя храм, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден, по-добре един ден, вместо хиляди други дни отден далече. По-добре един ден, по-добре един ден, вместо хиляди други дни отден далече, отден далече. Още да седнете. Много интензивен месец, изпълнен с събития до тук. Всеки ден, почти, може да се каже, много интересни неща, но днес
Няма да говорим за това. Все още има една седмица. Ще видим как ще се развие и тя. Може би ще кажа някои неща в тази връзка другата неделя, но не сега. Напоследък знаете, че разглеждаме една поредица, която е провокация към нас, въпрос. И то е: мечтаем ли за небето? Защото каква полза да сме повярвали в Исус Христос, да сме го последвали, ако погледа ни и всичко, за което мислим, мечтаем и за което живеем, е единствено и само свързано с този живот. Би трябвало да мечтаем за небето, ако сме се запътили за там. Аз, честно казано, толкова съм уморен напоследък от ангажименти, че мечтая да отида на море, да легна по гръб, да погледна небето и да почивам. И следващата ми мечта е да се метна на моя уиндсърф и да поря вълните. Така че мечтая за това. Предвкусвам го, броя дните. Кога ще стане? Моля се моята съпруга, която е с счупен крак, да се възстанови, за да можем да отидем заедно с нея. И тя казва вчера: не можеш да си представиш колко много ми се ходи. Казвам: мога, защото и на мен ми се ходи. И ако мечтаем толкова за една почивка, за един отдих, да отидем заедно някъде и да починем, колко повече би трябвало да мечтаем за нашата вечна почивка. И едно нещо, в което мога да ви уверя, скъпи приятели, е, че там въобще няма да ни е скучно. И противно на това, което някой си мисля, че само ще се реем из облаците, може би, и ще свиря на някакви арфи, а някой от вас може би си казват: аз дори не мога да свиря, а дори не бих искал и да свиря, нито пък мога да пея, и ако това трябва да правя цял живот, това би било супер скучно. Първото, което е, уверявам ви, че въобще няма да е скучно, защото ние ще живеем на нова земя. Бог един ден ще възстанови всичко това, което е разрушено поради греха. И както ние сме нови създания в Христос Исус, така и цялото творение ще бъде обновено, за да бъде възстановен онзи ред, който е бил в самото начало, според Божия дизайн. Бог не се е отказал от своя план и нито Сатана, нито греха, никой не е в състояние да спре неговото действие днес и в бъдеще. Така че мечтайте за нещо хубаво, но само ви насърчавам, за да сте тук следващата неделя, защото продължаваме с още интересни теми от нашата поредица "Мечтаем ли за небето?". Днес имаме един скъп наш брат, който ни е на гости и ще имаме честта и привилегията и за мен голямото насърчение той да ни послужи. Той е колкото гост, толкова и част от нас, от нов ден, а и от Христовото тяло. Виждали се го често, това е нашия висок брат и скъп приятел Джон Пътман, който ще ни послужи заедно с Мартин. Заповядайте. Добро утро. Може вече и след обяд да е станало. Hello? Can you hear me? Здравейте, чувате ли ме? Yes or no? Да или не? Okay. Ма по-силно де. All right. Well, we are looking forward to that day when we'll be with God Ние together. очакваме с нетърпение деня, в който ще бъдем с Бога. Today we're going to talk about what we might take with us И днес ще поговорим за това какво можем да вземем с нас. to be with Him. And За да there's only бъдем one с thing Него. that we take with us, И има нещо, което можем да вземем с нас. and that's others. И това е други хора. We're going to talk about that today. Ще поговорим за това днес. How do we speak the words that should be heard? Как да говорим думи, които да бъдат чути? In 1994, the end of 1994, Краят на 1994 година my wife Sylvia and I and our family returned from Russia жена back ми, to Texas. жена ми Силвия, аз и децата се върнахме от Русия в Тексас. We'd spent a year there, Прекарахме една година там. living in Moscow, working on a team that was going into public schools, Работихме една година в Москва, ходихме по обществени училища, training teachers to teach Christian ethics and morality. като обучавахме учители да преподават християнска етика и морал. And at the end of the year, it was our turn to go home. И в края на годината започваме да се приготвяме да се прибираме вкъщи. And after we returned, I took a position, architecture position in a firm. И след това, като се върнахме, поеха поста на архитект в една фирма.
And as you would with any job, you excuse me, you become you get to know the people around you. И както при всяка работа започвате да опознавате хората около себе си. And so I would pay attention as I was doing my work. I would listen to people. И аз внимавах и слушах хората, докато си върших And работата. across the room from me, there were a couple of men who were working side by side, and they would speak throughout the day. И срещу мене имаше едни мъже на работното ми място, които бяха заедно и си говореха по време на деня. And though they had small talk to talk to each other about, И въпреки, че си говореха за такива обикновени неща, it was clear that one was a Christian, and he was speaking to the other, and he was apparently not a Christian. и стана ясно, че единият е християнин и говореше на другият, който не беше християнин, очевидно. He was doing what we call winning someone to Christ. И той правеше това, което ние наричаме спечелване на някого за Христос. But he was doing it in a way that was perhaps offensive to that person. Но той го правеше по начин, по който изглежда беше обиден за другия. Sorry. Съжалявам. Извинявам се. And as I listened, I could understand where the man who was listening to this would be kind of upset. И докато слушах, разбрах защо човекът, който слушаше, може би беше разстроен. And we had just spent a year talking with people who knew very little about God at all. А ние бяхме прекарали цяла година да говорим с хора, които не знаеха много за Бога. And of course, because we didn't speak Russian, we had to go through interpreters, and so it was not easy at all to bring the gospel forward to those И поради people. това, че не знаехме езика, трябваше да говорим през преводач и не беше никак лесно да комуникираме с тези хора. But here were two people speaking the same language, and yet one was speaking and the other wasn't really hearing. Но тук имаме двама човека, които си говорят на един и същ език. Единият говори, но другия изглежда, че не чува. And I begin to think, once I get to know this man, След като познах този човек, който слуша, how would I speak to him? си мислех как бих му говорил аз. What kind of words would I say that would make sense to him? Какви думи бих употребил, които да са смислени за него, да имат смисъл за него. And that's what I want us to talk about today. И за това бих искал да поговорим днес. We're going to look in Acts chapter 17, verse 15 through 34. Деяния 17 глава от 15 до 34 стих. Acts 17, 15 through 34. Да, 17 глава от 15 стих до 34. We're going to walk through this passage together very quickly. Бързичко ще преминем през този пасаж заедно. And then I'm going to share how we might make use of the principles that we find. И in ще this. споделя как бихме могли да използваме принципите, които се намираме там. This story concerns Paul, the apostle Paul. Тази история се отнася за апостол Павел. So let's just read verse 15 for the moment. Нека да прочетем стих 15. Онези, които придружаваха Павел, го заведоха в Атина. И като получиха заповед за Сила и Тимотей, колкото се може по-бързо да дойдат при него, те се върнаха. Okay, so we see some unknown conductors Ние виждаме някои непознати придружители, bringing Paul from Berea. които водят Павел от Берея. If we were to read the two chapters ahead of Ако this, прочетем преди две глави, we would see that Paul had already been run out of Philippi. ще видим, че Павел бил вече изгонен от Филипи, He'd been избягал. run out of Thessalonica, След това избягал от Солун and then he had been run out of Berea. и от Берея също са го изгонили. And so he had left there, they had brought him to Athens, Така че той напуска там и те го довеждат до Атина. and he was waiting because Saul and Timothy were still in Berea. He was waiting on them. Той очаквал, там е чакал Сила и Тимотей, които са останали във Берея. All right, let's read verse 16. Нека да прочетем 16 стих. Докато Павел ги чакаше в Атина, душата му се изпълни с възмущение, като гледаше този град пълен с идоли. Okay. While Paul was waiting for Silas and Timothy, he was waiting in Athens, Павел чака Сила и Тимотей в Атина and he was looking through the city. He was viewing what was there in the city. и той разглежда града, гледа какво има в града. And says that his spirit began to be provoked.
И се казва, че неговия дух е бил провокиран или се е възмущавал. As he went through the city, Върви в града he was getting upset. и започва да се разстройва. Why? Because Защо? he saw that the city was full of idols. Защото е видял, че градът е бил пълен с идоли. Now, when we say full of idols, Когато казваме пълен с идоли, if you've ever been to Athens and been to the Acropolis, you'll understand. ако сте били в Атина и сте отишли на Акропола, много добре ще го разберете. All the buildings up there are temples. They are meant to be, they have sculptures of idols and they worship them. Всички сгради там са храмове и винаги навсякъде има тези статуи, на които те се покланят, идоли. Now it's a tourist attraction. Сега вече е туристическа атракция. But at that time, Но тогава, these по were негово temples that време, were being used for worship. тези храмове са били използвани за поклонение. And so Paul's soul was being provoked. Така че душата на Павел била провокирана. Let's read verse 17 through 18. Нека да прочетем 17 и 18 стих. Той беседваше в синагогата с юдеите и богобоязливите, а и всеки ден на площада с хората, с които се срещаше. Някои епикурейски и стоически философи влизаха в спор с него. Едни казваха: какво иска да каже този празнодумец? А други: изглежда проповядва за чужди божества, защото той им благовеща за Исус и за възкресението. Because his soul was provoked, he began to have reasoned discussions. Поради това, че той е бил провокиран, той започна да има смислени, аргументирани беседи. He reasoned with those Jews who were in the synagogue. Той е беседвал с тези юдеи, които са в синагогата. And those God-fearing Gentiles as well. И тези богобоязливи езичници също. But he also reasoned in the marketplace. Но той също е беседвал и по пазарите. It says he went there every day. И се каза, че всеки ден е ходил там. And he had discussions with anyone that would listen. И е говорил с всеки, който би го чул. And probably И вероятно, the Greeks at that time in Athens probably thought, well, we have a modern day Socrates here. и гърците си мисли: ние имаме сега съвременния Сократ е дошъл при нас. Talking to us, reasoning with us, discussing things. Говори с нас, спори с нас, обсъжда. Even it says that some Epicurean philosophers were there. Дори се казва, че някои епикурейски философи са били там. And some Stoic philosophers were conversing with him. И също стоически философи също са беседвали с него. Some of them didn't appreciate what he was saying. Някои не са ценели, не са оценявали това, което той е казвал и не са харесвали. And they called him an idle babbler. Те са му казвали празнодумец. Someone who picks at knowledge and uses it for their own. Някой, който взима от тук оттам, пощипва знание и го използва за собствена облага. But it says that some others thought, well, he's just talking about his own deities. Други казват, той говори за своя Бог, за чужд Бог. He's a foreigner. Той е чужденец. He has his own beliefs. Има своите вярвания. They're foreign. They're not ours. Те са чужди, не са нашите. Because Paul was doing what? Who was Paul preaching? He was preaching Jesus. Защото Павел какво е правил? Е проповядвал Исус. And he was in particular preaching Jesus and his resurrection. И той конкретно е проповядвал за Исус и за неговото възкресение. Let's look at verse 19 through 21. Нека да разгледаме сега 19 до 21 стих. Те взеха Павел, отведоха го в Ареопага и го запитаха: можем ли да знаем какво е това ново учение, което проповядваш? Звучи ни някак странно и затова искаме да знаем какво е то. А всички атиняни, както и чужденците, живеещи там, най-много от всичко предпочитаха да си прекарат времето, като говорят или слушат нещо ново. Can we go back to the picture? I'm sorry. That's good. Thank you. So this is the Areopagus. Това е Ареопага. Okay, it's right down the hill from the Acropolis. Под Акропола. And now it's just a hill. И сега вече си е само един хълм. But at that time there was a building there, and it was where they had maybe what we would call a city council. И там е имал сграда, където се е събирал градския съвет. And they had the Greek high court there. The Greek high court. И там е бил гръцкия висш съвет. Висш съдебен съвет. And these were men of the greatest families in Athens. И това са били хората от най-почитаните семейства в Атина. And these men
question Paul regarding his teaching. И тези мъже разпитват Павел за неговото поучение. They wanted to know what Paul meant. И те се искали да знаят какво имал предвид Павел всичко това. Apparently, at that time, Athenians were into whatever's new. И очевидно всичко е било интересно това, което е ново. I guess they had moved past their forefathers, Socrates and Plato and Aristotle, who were looking for truth. И може би те всъщност са надминали или са преминали през своите предшественици Сократ и другите философи, които са търсили истината. Now they didn't seem to be so interested in truth as in what is the newest thing. Те вече не се интересували толкова много от истината, което е най-новото, най-модерното. Let's read verse 22 through 23. Нека да прочетем 22 и 23 стих. Тогава Павел се изправи в Ареопага и каза: Атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни, защото като минавах и разглеждах светините ви, намерих и жертвеник, на който бе написано на незнайния Бог. За този именно, когато вие без да знаете почитате, за него аз ви проповядвам. 23rd? Yes. Okay. And so Paul had this opportunity not only to speak to the people of Athens, but to speak to their leaders. Павел не само имал възможността да говори с гражданите на Атина, но и с техните водачи вече. Now notice he begins very respectfully. Забележете, той започва с много уважително да From говори. his observations of their cultural practices, he finds that they're very religious people. И с неговите наблюдения той открива и казва, те са много религиозни или набожни хора. And he recognizes that they don't have the background needed to understand the gospel message. И той е разбирал, че те нямат тази история преди, за да разбират посланието, благовестието. So he begins with where they are. Той започва от там, където те се намират. It says he passed through the city. Той казва, преминах през града, He observed what objects they worshipped. наблюдавах всичко, на което се покланяте. And then he found one particular one that interested him. И той открива нещо, което истински го заинтересува. Now, let's remember these three things because we're going to see them later as we glean the insights. Нека да запомним тези три неща, защото по-късно ще видим, че ще имаме прозрение в тази посока. He passed through the city. Той преминава през града. He observed what they worshipped, or we might say valued. Той наблюдава това, на което те се покланят или което може да кажем, което те ценят. And among their objects, he found a particular altar. И сред тези предмети той открива един конкретен алтар, dedicated to an unknown God. който е посветен на непознатият Бог. And Paul seizes this opportunity И Павел се възползва от тази възможност, to explain who this God is за that да обясни кой е този Бог, they considered to be an unknown God. който те са смятали за непознатият Бог. So let's read verse 24 through 28. Нека да прочетем от 24 до 28 стих. Бог, който сътвори света и всичко в него, той, бидейки Господ на небето и земята, не живее в ръкотворни храмове, нито приема служение от човешки ръце, сякаш се нуждае от нещо, а сам дава на всички живот и дихание и всичко той създаде от един човек, целият род, за да обитават по цялата земя, като беше определил колко време и в кои предели да обитават. И да търсят Господа, ако биха могли да го усетят и намерят, макар той да не е далеч от всеки един от нас. Защото ние чрез него живеем, движим се и съществуваме, както са казали и някои от вашите поети. Него сме и род. Okay. So he starts off with his message, Той започва със своето послание, not with Jesus and the resurrection, не с Исус и възкресението, but he takes it all the way back, even beyond their own belief. но се връща още от самото начало, дори отвъд техните вярвания. Right? They believe in a number of gods that have different parts of the universe that they're in charge of. Те вярват в богове, които са отговорни за определени части от Вселената. But he defines this unknown God as the God who created all things. Но той определя този непознатия Бог като Бог, който е създал всичко. He is Lord of the universe. Той е господар на Вселената. He's not an idol. Той не е идол, Doesn't live in temples. не живее в храмове, He's not made in the image of man. той не е направен по образа на човека, He's not a physical being at all. той не е физическо същество изобщо.
And he doesn't need to be served by physical И beings. той не се нуждае от служението на физически материални същества. In fact, he doesn't require anything of human И beings. всъщност той не изисква нищо от хората. Instead, Вместо това, God gives everything to той human дава beings. всичко на He gives хората. life to them, Той им дава живот, gives breath. дава им дишане. In fact, everything that we have as human beings, God has given to us. Всъщност всичко, което имаме като хора, Бог ни го е дал. God has made every person Бог and е направил nation who has всеки lived човек, народ, които са says, живели. from one person. От един човек ги е създал. All right? And he has chosen every person that has ever lived to where they will live and what people they will be part of. И той е определил всеки човек, който живее, от какви хора, от какъв народ ще бъде And he и къде said, ще живее. and he says that God has created each person in order that they would seek him. И той каза, той е създал всеки човек, за да го търсят. That if they would just reach out, if they would just choose to find him, Ако биха могли да го напипат, ако биха били избрали да го намерят. God wants to be there for them. Бог иска да бъде там за тях. He says, and it's not too difficult. He's right next to them. И се казва, никак не е трудно, защото той е до нас, до тях. In fact, he quotes and he does something very peculiar. Всъщност той цитира и прави нещо много специално. He quotes an Athenian poet, Той цитира атински поет, a man named Aratus, който се казва Ератус. and he quotes from this verse that И той цитира този стих. because of God, each of us has life. Поради Бога всички имаме живот. Because of God, each of us is able to move. Заради Бога всеки един от нас може да се движи. Because of God, each of us exists. Поради Бога, заради Бога всеки един от нас съществува. Paul reminds them of something they already know. Павел им напомня за нещо, което те вече са знаели. Did he pick this up in the marketplace? Дали го е разбрал, дали го е чул на пазара, Had he picked it up along the way in his education? We don't или know. докато е минал неговото образование, не знаем. But he chooses something and he reasons from their own belief. Но той избира нещо и той се основава на техните вярвания. He makes a connection. И така прави връзката. Let's read verse 29 through 31. Нека да прочетем от 29 до 31 стих. И тъй, след като сме род Божий, не бива да мислим, че божеството прилича на злато, сребро или камък, изделие на човешкото умение и въображение. Бог, без да държи сметка за времената на незнанието, сега навред заповядва на всички хора да се покаят. Защото определи ден, когато ще съди справедливо света чрез онзи, когото избра, като даде уверение на всички с възкресението му от мъртвите. Okay. So he finishes his message Той завършва своето послание, by saying, if we are offspring of God, като казва, ако ние сме наследници на Бога, as their own poet has said, както вашият поет го е казал, then God cannot be made of gold or silver or stone. тогава Бог не може да бъде направен от злато, сребро или камъни. He's not an image created by man. Той не е образ създаден от хора. In fact, the idea is that instead we are derived from him. Всъщност точно обратното. Ние произхождаме от него. Paul states, therefore, that we were once ignorant, Павел казва, че преди сме били невежи, but God now calls us to repentance. но сега Бог ни призовава към покаяние. God has determined the day when he will judge every person. Бог е определил ден, в който ще съди всеки човек. He will judge righteously, Той ще съди справедливо and he will use one man to do that. и той ще използва един човек да го направи. He has appointed this man to judge us. И той е определил този човек, за да ни съди. And he's proven that this man ought to be a judge over us because he has raised him from the И той е dead. доказал, че този човек ще ни съди, защото той го е възкресил от мъртвите. We know him to be Jesus, Ние знаем, че това е Исус, but Paul doesn't get that far. но Павел не стига толкова далеч да им каже кой е. Let's read the last three verses. Нека да прочетем последните 3 стиха. 32 до 34. Като чуха за възкресението на мъртвите, едни взеха да се присмиват, а други да казват, ще те слушаме друг път за това. Тогава Павел ги изостави. Но някои мъже се присъединиха към него и повярваха. След тях беше Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамара и други с тях.
So when Paul mentions Jesus was raised from the dead, Когато Павел казва, че Исус е възкресен от мъртвите, the party broke up, нещата се разпаднаха. right? Some of them just sneered and said, "What are you talking about?" Някои от тях просто се присмяли и казват, какви сте глупости да ги говори това. But some were saying, "We'll hear more about this." Но някои казват, искаме да another чуем time. повече за това някой друг път. So Paul left, Така че Павел си тръгва, and some men joined with him. а някои хора са се присъединили It към says него. that some actually believed Всъщност се казва, някои са повярвали what he had said about Jesus and the resurrection. това, което той е казал за Исус и за възкресението. And in fact, here in verse 34, we see two people, a man and a woman, В 34 стих виждаме двама човека, мъж и жена. Dionysius, Дионисий, who was one of those leaders, който е бил един от тези водачи, and then Damaris, a woman there. и Дамара, жена. It says and some others И as се well. казва и други също. Okay? Here we see Paul going into a situation where he probably cannot simply bring out the gospel and have everyone understand it. И виждаме Павел влиза в ситуация, в която не може изведнъж да говори за Исус, защото може би не всички ще го разберат. Okay? And that's what we're talking about. И това е за което говорим. We meet people all the time Ние се срещаме с хора постоянно, that don't know even the very basic things that they need to hear before they hear the gospel. които дори не знаят най-основните неща, които трябва да чуят преди да разберат благовестието. Or perhaps they've heard a lot of things Или може би са чули много неща, that are confusing, които са объркващи, that seem outrageous to them, които изглеждат ужасяващи за тях. and they've not ever had somebody come and just lay it out very respectfully И for не е them. имал човек, който да дойде с уважение да им го покаже. So we need to be able to speak words that are able to be heard. И ние трябва да се научим да говорим думи, които да могат да бъдат чути. Go ahead. All right. So И let's така, imagine a conversation, нека да си представим един and разговор. we meet someone, and we want to share Jesus with them. Срещаме се с някого, искаме да споделим Исус с него. All right. So we're on the left here. We're speaking, Ние сме отляво и ние говорим. and we want to talk about Jesus, Искаме да говорим за Исус, but they don't want to hear it. но те не искат да чуят за Исус. So we back off a bit and we say, okay, Ние let's се talk така about връщаме God. малко назад и отдръпваме си и казваме, нека да говорим за Бога. They don't want to hear that. И той не иска да чува и за Бога. Okay, let's talk Добре. about faith in Нека да general. говорим за вярата. No, they don't want to hear Не, that не either. иска да чуе и това. And then we say, saying to ourselves, so how are we ever going to be able to share the И gospel? тогава си даваме въпрос, добре, как изобщо можем да споделим благовестие с този човек? Everything I'm saying, they're refusing to hear. Всичко, което казвам, го отхвърлят. Let's do the next. Okay. All right. So, И така, the first thing that we ought to recognize, can you go back one? първото нещо, което трябва да разпознаем, е един назад. Notice that Забележете, we have decided we're going to speak to them. ние решаваме, че трябва ние да им говорим на тях. We have the information, they don't have it. Ние имаме информацията, те я нямат. How do we know? Как знаем това? Well, they're not a believer. Те не са вярващи. Тоест, So човека не е obviously we вярващ. have it and we want them to have it. Очевидно ние го имаме, тъй като сме вярващи и искаме те да го имат. But it's usually this way, right? I'm talking to you, you better listen. Но обикновено върват нещата така. Аз ти говоря, ти трябва да слушаш. Instead, the next one, Вместо това обаче, right? We need to be listening. ние трябва да слушаме. We're going to talk to them. Ние ще си говорим с Right? We're човека. going to start off with, very simple Започваме с много простички такива общи Small talk. приказки. right? We're going to talk to them about their daily life, Говорим си за техния ежедневен живот. okay? But as we talk, we need to be listening as well, Но като говорим, трябва и внимателно да слушаме. because they have lived a life, Защото човекът срещу нас и той е живял живот. and we recognize that there is something missing. They have the unknown God that's missing in И their ние life, виждаме, че има нещо в живота им, което липсва, този непознат Бог, който липсва. okay? But they have been living a life, Но те са живели своя живот до тук. so we should speak to them respectfully. И ние трябва с уважение да говорим с човека.
we will also talk to them about their problems. Също ще говорим за техните проблеми. If we're able to sit down with somebody in a conversation for very long, problems are going to arise. Ако сме седнали с някой и си говорим дълго време, в крайна сметка проблемите започват да изникват. Okay, we don't want to be one of the problems. We want to hear from them what their problems Ние are. не искаме ние да бъдем един от проблемите им, ние искаме да чуем техните проблеми. Right? And if we continue the conversation long enough, and it might not be that first conversation. И ако продължим достатъчно дълго разговорите, може да не е първия разговор. The man in the office that I met, Този мъж в офиса, в in който the се срещнахме, architecture office, в този фирма за архитектурна фирма, okay, I finally did meet him, and he wanted to talk a lot to me. накрая успях да се срещна с него и той искаше да ми говори доста. And he had heard that I had been a minister in Russia. И той разбра, че аз съм служил в Русия. And he would ask me all kinds of questions about Russia. И той ми задаваше всякакви въпроси за Русия. Living overseas and Да живея отвъд dealing with the океана, language and everything. да уча езика и така Right. нататък. И много неща. And I kept waiting to hear something so that I could say, okay, И аз now I чаках can share with him. да чуя нещо, което да ми каже, аз сега вече мога да споделям с него. But it went weeks and weeks and weeks of this. И това продължи седмици и седмици и седмици. Every day asking me about all kinds of other things. Всеки ден той ме питаше всякакви такива различни други неща. And I did not push. Но аз не го насилвах. I listened. Аз слушах внимателно. Right? And we began to talk about life. И ние започнахме да говорим за живота. And he began to share about his life. И той започна да споделя за своя живот. And we became friends and we visited his family. И ние станахме приятели, гостувахме им But в still, семейство. I held back because I knew what had happened to him with this other man. Но все още се въздържах, защото знае какво се беше случило с него, с другия мъж, който се опитваше да му благовеста. Okay? When he begins to talk about causes, Когато той започва да говори за причините, this is what we need to be listening. това е което трябва да слушаме. Okay. Now, usually when we hear about problems, we jump in and say, well, Jesus can solve your problem. Обикновено, когато веднага, щом чуем за проблеми, казваме, Исус може да ти реши проблемите. Веднага скачаме в разговора. But he's not ready. In Но this той case, още не he е wasn't готов. ready to hear about Jesus. Той още не беше готов да чуе за Исус. He had causes that he thought, okay, this is what has caused my problem. Той имал причини и си е казал, това са причините, които създават моите проблеми. So we need to listen to their causes Така че that трябва they да think are слушаме causing their problems. Причините или това, което те си мислят, че им създава проблемите. And we also, there we say, okay, well, we have an answer to this. И ние тогава може да влезем в разговора за това, ние имаме отговор на това. But they may not be ready for that Но yet те either. може още да не са готови за това. But what we want to be listening for is the question that comes about the cause. Но това, което търсим и това, за което слушаме и се ослушваме, е причината. Whatever might be their unknown God. Какво може да бъде за тях този непознатия Бог? What is the underlying cause of my problems? Каква е тази причина, която лежи зад всичките ми проблеми? What is the underlying nature of life? Каква е тази подмолна част от живота? Причина на Is живота? there any meaning in life? Има ли смисъл този живот? These kinds of questions then begin to show us И тези въпроси започват да ни показват. that they're really searching for Че those answers. човека търси наистина тези отговори. Let's go to the next. Следващия. So instead of simply rushing in and saying, okay, I have the gospel and I know it's what you need, Вместо да навлизаме агресивно и да казваме, аз имам благовестието и знам от какво се нуждаеш, we need to listen, трябва да слушаме. right? And we need to interact with them respectfully. И трябва да говорим с тях с уважение. So in order for us to do that, we need to ask some questions. За да правим това, трябва да задаваме някои въпроси. This is what I told you Paul would pass through the city, right? И тогава, това е което казах, когато Павел преминавал през града. He's looking at their world, looking at their life. Той е разглеждал света им, живота им. You can imagine he's asking, well,
this is a lady that's in the statue here. Може да си представи, той задава въпроса, това е една жена на тази In this статуя, temple, there's a male, а в този figure. храм е мъж, right? мъжка статуя. In this one, there's all kinds of gods up here. А над тази има всякакви богове. He's asking those questions. What is going on here? И той задава въпроси, какво се случва тук? How are they living? Как те живеят? Okay. But we also need to listen. The second thing, listen. Второто е трябва да For key слушаме words. за ключови думи. Okay. This is when Paul is looking at what they value, И тук вече Павел търси какво те ценят, кое е ценно за тях. what they worship, what На they какво се value. покланят, какво е ценно за тях. Okay. When we're listening, we might hear words like Когато слушаме, може да чуем думи като struggle борби or worries или притеснения, тревоги or hopes that they have или надежди, които имат. or the peace that they need Или мирът и спокойствието, от което се нуждаят. or that after all their life they feel empty. И след целия си живот те се чувстват празни. These kinds of words are what we're listening for. Това е за което слушаме. We need to acknowledge that their problems and that they are real. Трябва да признаваме, че техните проблеми са си реални. Some might be material problems. Някои може да са финансови, материални проблеми, Some might be soul problems. а други може да са проблеми на душата. Some might even come out as being attempts at seeking truth. А някои може да изглеждат като търсене на истината, опити за търсене на истината. And at some point, we have the right to ask them about their faith. И в някакъв момент имаме правото да ги попитаме за тяхната вяра, в какво те вярват. Before we tell them about our faith, ask them about their faith. Преди да им кажем за нашата вяра, да ги попитаме за тяхната. Right? Everyone has a life and they've grown up. How did they grow up as children? Всеки има живот, всеки е пораснал и може да ги зададем как те са пораснали като деца. These problems that they're having now, what were they taught as children how to deal with such problems? Тези проблеми, които имат сега, как са ги учили като деца да се справят с такива проблеми? Or culturally, Или културно? how does the culture answer these problems? Как културата, обществото отговаря на тези въпроси? What we're looking for is looking through the lens, through their lens, their Това, което се опитваме perspective, да right? направим е да видим през техните очила как нещата изглеждат. Because we're looking for that cause, the cause, Защото ние търсим за тази причината, their unknown God that they have. техният непознат Бог, който имат. Because we were trying to make a connection there. Защото се опитваме там да направим връзката с тях. And it's no wonder that the gospel just coming on top into their life where they have no connection to it, they may not reject it. They may simply not understand it and it doesn't make sense to them. И не е очудващо, когато благовестието ги залее, без да се свърже вътрешно с тях, че те просто може да не го отхвърлят, просто за тях да няма никаква връзка. But when we can find the cause, whatever that is, Но когато намерим тази причина за тях, каквато и да е тя, something that's true, нещо, което е вярно, истинско, okay, but also relevant to God, но също и да е свързано с Бога. so that we can explain their need through the lens of the gospel. И тогава вече може да обясним тяхната нужда вече през гледната точка на благовестието. Then you can share your faith. И тогава вече може да споделите вярата си. This is what you've listened to their, Вече сте чули Their за какво understanding. те вярват, какво те you can разбират. say, now, this is what I have learned, И сега казвате, ето какво аз научих. right? And you want to make a connection to what the problems that they're talking about, И искате да направите връзката с тези проблеми, за които те говорят. but also how God has led you not only to answer those problems, but to answer the greater problem. И как Бог ви е водил да разрешите тези проблеми, но и много по-големите проблеми. And then finally, И накрая, if they are open to it, и ако те са отворени за това, you need to explain our way to God трябва да им обясните нашия път към Бога, through Jesus. чрез Исус. Right? Now, I said the key word there is our way to God. Ключовата дума е нашия път към Бога. And I don't mean our way of,
Christians who gather on Sunday morning, Аз не говоря за нашия път на християните, които се събираме всяка сутрин неделя. but our way in the sense of every person on the earth that God has created, Нашия път в смисъл включвам всички хора, които Бог е създал. that He has caused them to grope for Him, Че той е причината те да растат за Него, that they might find Him. за да може да го намерят. Okay? It is our way to God through Това е Christ. нашия човешки път към Бога. And we can share that. И ние може да го споделим. And it may take quite a long time for some people. И може да отнеме доста време за някои хора. Sylvia has told the testimony that when she was the first person in her family to come to Christ. И Силвия сподели свидетелството свидетелство, че тя е първият човек в нейното семейство, която е повярвала в Христос. And in a very short time, a few of them came to Christ. Много кратко след това, много бързо след това, някои от семействата са дошли също до Христос. And at some point in the recent past, all 14, is that right? 14 people had come to И Christ. наскоро вече всичките 14 вече са християни. But some of them took years. Но за някои от тях отне години. And it wasn't just her witness, it was witness of others as well. Това не е само, ги обръща не само нейното свидетелство, но и свидетелството на други около тях. So understand that even after all your work to get them the gospel, И разберете, независимо от цялата ви работа, за да ги въведете в благовестието, just like in Paul's case, както в случая с Павел, some will sneer някои ще се присмеят and reject it. и ще го отхвърлят. And some will delay, say, well, we'll talk later about Някои this. ще отложат, ще кажат, ами нека да поговорим по-късно. But some will believe. Но някои ще повярват. A few, maybe, Малко, може би, probably a few at a time. може би малко, Не. всеки път. Maybe one at a time, Може би по един. right? But that's not our responsibility Но това вече не е нашата отговорност. because we don't save people, Защото ние не спасяваме хора. right? It is the Spirit of God that comes into and speaks to those people through your words, but into their souls. Божият дух е този, който им говори чрез вашите думи, но директно и в тяхната душа. Lastly. Последния слайд. All right. So how will we speak to the people around us? Как да говорим на хората около нас? The man I told you about, Човека, за който ви говорих, I was working at that firm for months, about a year, месеци работих в тази компания, почти година, and he only allowed me one time to share my faith and about Jesus. и той ми позволи само веднъж да споделя моята вяра в Исус. Right? And then he shut it off. И след това се затвори. We went back to talking about Пак Russia and other започнахме да things. си говорим за Русия и за така нататък. And I wasn't going to press him. Но аз не го притисках. I was just going to care for him. Просто се грижих за него. Okay? And sometime later we were getting ready to go to Moldova. И по-късно ние вече се приготвяхме да заминем за Молдова. We were packing our things to put into storage. Опаковахме си нещата, за да ги сложим в склад. And he showed up while I was packing the truck. И той се появи, докато товарех камиона. And he helped me to pack. И той ми помогна да натоварим. And afterwards he said, I want to tell you, he asked some more questions. И след това ми зададе още няколко въпроса. But then he said, I want to tell you that I've had a difficulty believing in Christ. Той ми каза, трябва да ти споделя нещо. Имах трудност да повярвам в Христос. Много ми беше трудно да повярвам. He had grown up in a church Той е where израснал в църква, everything was very strict. където всичко е било много строго. Everyone had to follow laws Всички е трябвало да следват определени правила. to the point where they would not even allow him to go to college Където дори не са му позволявали да отиде в колеж, because светски he колеж. didn't need college. He didn't need college, they Защото said. той не се е нуждал от колеж според тази църква. He just needed to be a part of the church. Той е трябвало да бъде част от църквата и толкова. And he ran. И той е избягал от тази църква. He even left the state that he had been Дори living той е in. напуснал щата, в който са били. Right? And so he was sharing this because he wanted me to know why it was
why was taking so much time. He was taking so much time with me. Той ми каза това, за да ми обясни защо толкова много време му отне. And you know, his attitude toward me was different than at the beginning. Неговото отношение към мен беше различно от това в началото. And he told me that Той ми каза, че I can't promise, but I'm going to try to go to church from now on. Не обещавам, но ще се опитам да ходя на църква. And the only thing that I ever said about church was that this is a church is a warm and loving place where you can be cared for. Единственото нещо, което каза за църквата, беше, че това е едно топло място, където хората се грижат за теб. And whatever he grew up under, you know, that was a false idea of a church. И църквата, в която той е израснал, е неправилна, грешна представа за църква. And I didn't see him for a couple of years И before няколко we години не го бях returned. виждал, докато се върнахме. 10 years at least, Sylvia says. Поне 10 години, каза So that's Силвия. probably right. Най-вероятно е правилно. And when I did, Когато се he прибрах, was eager to talk to me. той с желание дойде да говори с мен. He had accepted the gospel. He accepted Christ. Той беше приел благовестието, беше приел Христос. He was involved in a church. Той беше включен в църква. He was a musician, a saxophonist. Той е саксофонист And he was even playing in their worship service. и дори той е свирил по време на хвалението. Now, I'm not saying that I did anything to change him. Не казвам, че съм направил нещо, за да го променя. What I did give him, though, Това, was което му дадох обаче, беше an image of a Christian who loved him, образ на християнин, който го обича, who would share the truth with him in a way that he could understand. който споделя истината с него по начин, по който той би го разбрал. And that's what God calls us to do with all of our relatives, all of our friends and neighbors and workers. Това е което Бог ни призовава да правим с нашите съседи, с колегите, We need to be ready с at роднините. any moment to share the gospel, И трябва да сме готови всеки един момент да споделим благовестието. but we also need to be ready to share that gospel perhaps at a later time than we would want. Но трябва да сме готови и да споделим това благовестие и по-късно, отколкото бихме искали. But we have to act intentionally, Но трябва да действаме целенасочено. converse with people, Да си говорим с хората, listen to them, да ги слушаме, respect them, да ги уважаваме, but look for the cause, но right? да търсим за причината, Their unknown God, техният непознат Бог. and then share who that is И with да them. споделим кой е всъщност този непознат Бог. Amen. Амин? Thank you, Pastor. Благодарим на Джон и на Мартин. Искам да ви помоля да се изправите, ще се молим заедно. Някои са казали, че всъщност може би за това Бог ни е дал 2 уши и 1 уста, за да слушаме 2 пъти повече, отколкото говорим. Но истината е, че често пъти всеки един от нас, може би, аз също улавям себе си, че сме склонни да предполагаме какво мислят другите или какво ги вълнува или какво искат да кажат. И нямаме много търпение да изслушаме и бързаме да казваме неща или да даваме отговор на незададени въпроси и да даваме решение непоискани от другите. И такава е понякога нашата природа. Но се радвам за това, което днес ни се напомни, че Словото и чрез този много хубав пример на апостол Павел, човек, който е бил колкото и духовен, толкова и интелигентен и съобразителен, за да се огледа, да помисли и да помоли Бог за мъдрост, как да намери подход към хората. И аз това се моля Бог и също така на нас да ни даде отворени очи и уши, да разпознаваме, да виждаме обстановката, ситуацията и да ни даде мъдрост как да подхождаме, защото ситуацията в дома ни е една, на работното място друга, с хората, които срещаме на улицата трета и няма как да бъде подходен един и същи. Особено с хора, с които се виждаме всеки ден. Да ни не е толкова лесно да си справиш и да кажеш, повярвай в Исус Христос, и с това приключва като че ли всичко, но не приключва, там е работата. Господи, благодарим Ти за това, че Ти си тук, ние вярваме в това. И Господи, наистина живеем с вяра в живота си.
Господи, аз Ти благодаря за всеки един, който е дошъл тук днес, за да Те потърси с цялото си сърце и цялата си душа. Господи, желанието ни да Ти се преклоним, да Ти кажем, че Те обичаме, Татко Небесен. Благодарим Ти за това, че Твоя Дух живее в нас. И Божи святи, Ти ни даваш това уверение да не се притесняваме, когато има нужда да споделим нашата вяра, защото Твоят Святи Дух е този, който ще ни даде думи. Но аз Те моля, Господи, преди да вложиш в нас думите, да ни дадеш дух на проницателност, така че, Господи, да разпознаваме хората, да разпознаваме онова, което е в сърцето им, онова, което ги вълнува, онова, което ги тревожи, онова, което ги радва, Господи Божи святи, за да не бъдем хора, които са веднага готови да говорят и да декламират нещо, което като че ли заучени фрази, може би неразбираеми за другите хора, но Господи Божи святи, да ни дадеш така, че да намерим път към всяко едно сърце чрез Твоя Святи Дух. Господи, аз Те моля да вдъхновиш всеки от нас да бъдем свидетели за Теб. И преди всичко да не се срамуваме от благовестието, Господи. Да не ни е срам, когато хората ни попитат за нашата вяра, да кажем, че ние вярваме в Бога. Да не се смеем на глупавите шеги, да не се, Господи, увличаме от разговори, които не водят до никъде, но Божи святи да сме хора, които с любов говорят истината и които отстояват онова, в което вярват, Господи, макар и понякога да бъдат неразбрани. Божи святи, помогни ни да не бъдем хора, които са хамелеони, които се нагаждат според ситуацията само за да се харесат, но същевременно да не сме и хора, които, Господи Божи святи, мислим, че говорим истината, всъщност постъпваме жестоко, когато не сме чувствителни към това, което вълнува другите и ситуацията, в която са. Дай ни наистина любов и проницателност и съобразителност, Господи Божи святи, тактичност, както се говори в Твоето Слово, защото това е признака на Твоята любов. А Ти си преди всичко любов и тази любов привлича хората. Благодаря Ти за всичко, което правиш в живота ни сега. Благослови ни, Господи, и молим Те за нашата държава, молим Те за нашия народ, молим Те за покаяние, за обращение към Теб. Молим Те за ситуацията в Украйна, в Русия, това, което се случва тези дни, Господи Божи святи. Боже, Ти казваш, че в последно време Ти ще разтърсиш света и онова, което не е добро, то ще рухне. Човешките системи, онова, което се издига против познанието за Теб, онова, което хората издигат от собственото си его, Господи, срещу другите хора и срещу Теб, то рано или късно рухва. Но, Господи, Ти си вечен и Ти си верен и Ти си нашата канара. И аз Ти благодаря за това, че можем да уповаваме на Теб всеки ден в живота си, безрезервно. Благодарим Ти и се прекланяме пред Тебе, Отче святи. Моля Те, благослови и другите държави по света, другите народи, Господи Божи святи. И аз Те моля, както обещаш в последни дни, изливай от духа си на всеки един. Господи, нека Словото Ти да се разпространява и както виждаме, че беззаконието се увеличава, нека, Господи, Твоята благодат да се увеличава и да има повече спасени хора. В името на Исус Христос, преди да дойдеш Ти, Господи Боже, за нас. Благодарни сме Ти, Те обичаме, Боже святи. Амин.